Виното има богата история. Още преди повече от 3000 години преди Христа, фараоните в Египет започват да приготвят подобна на виното напитка, направена от червено грозде. Поради приликата и с човешката кръв, фараоните използвали своите церемонии. През онова далечно време египтяните влизат в контакт с евреи и с финикийци. Впоследствие финикийците култивират виното и започват да го разпространяват по целия свят. Най-старата винарска изба пък е основана в Древна Армения през 4100 година преди Христа. Обичаят да се чука с чаши произлиза от Древен Рим. Методът се използвал, за да се успокоят гостите, че виното на масата не е отровно. България има 5 изцяло биологични винарни, има няколко от смесен тип, които произвеждат и конвенционално, и биовино. Албена Симеонова е 7-мо поколение лозар. Тя завършва специалност агроекология, след което се прибира на село и започва да се занимава с производството на биовино. Има 290 декара, като произвежда бяло вино, розе и червено. Как съм решила да се занимавам с производството на грозде и вино? Е много лесно, просто съм 7-мо поколение лозар. Дядо ми, прадедите ми са правили това. И когато се върнах, вече завърших университета, се прибрах на село, малко земя и съдене на лозя. Биогроздето не се третира с химични вещества, а се пръска само с син, камък и сяра. Трудоемкото е, че в повечето случаи гроздето трябва да се пръска многократно, след всеки дъжд. За да бъде гроздето биологично, не трябва да се използват пестициди, химически препарати и генномодифицирани организми. Когато става въпрос за биологично вино, има една наредба европейска за производство на биологични вина и тя указва до каква степен могат да се използват сулфити за стабилизацията на вината, така че ние спазваме и този европейски регламент. Цената на биовината не се различава от цената на конвенционалните вина, въпреки че производството на биовино е много по-сложен и труден процес. При нас след всеки дъжд трябва да се влиза с синия камък или с сярата, независимо от това по кое време на годината е. Така че и доста случаи добивите са ни изключително по-ниски. При нас почти всички операции се извършват на ръка. Това допълнително оскъпява. Не всички видове вина се подобряват с времето. Всъщност по-голямата част от произведените вина са направо готови за консумация и нямат потенциал за стареене. Проблем за производителите на биовиното е, че продукцията не успява да се реализира на българския пазар, поради пренасищане с български вина. Производителите разчитат на чуждестранни пазари. Голяма част от колегите изнасят в чужбина, включително и аз. България е истинско изобилие от производители на грозде, на вино. Но в интерес на истината пазарите навън са необятни. И онова, което ни е необходимо, е един хубав маркетинг. И онова, което ние ще направим като асоциация, е да кандидатстваме по лозарската програма за промоции на българските биовина в трети страни и се надявам да намерим една сериозна реализация на всички винарни, които са 100% биологични. Виното се използва както за пиене, така и за готвене. Всеизвестен факт е, че употребата на вино в малки количества подобрява здравето на сърцето, регулира нивото на захар в организма, както и намалява лошия холестерол. Благодарение на полифенолите в червеното вино, той има свойството да запазва гъвкавостта на кръвоносните съдове. Виното е... дори не мога да го причисля към алкохола. Виното е една здравословна, лечебна, вкусна, полезна напитка. Българските граждани, когато ходят и търсят магазините, да избират българско вино, а ако виното е биологично, със сигурност там няма да се намерят никакви химически вещества. Въпреки че виното е алкохолна напитка, то съдържа малко калории. Затова е подходящо в малки количества при спазването на диети.